Размерите биват равноделни и неравноделни. Равноделен размер е този тип, който виждате 4 четвърти. Защо е равноделен? Очевидно е. Защото имаме 1, 2, 1, 2. Неравноделен е, когато имаме 1, 2, 1, 2, 3. Тоест имаме състава на един прост двувременен метрум с един прост тривременен. Сега, това нещо, ако е примерно 5 четвърти, както примерно песента давай, доколкото си спомня. Айде да видим кой ще намери първи. Ето тук дори в начало без логото, 83-та страница. Ето ще видите първия такт 4 четвърти, втория 5 четвърти. Има 6 четвърти, 7 четвърти само не виждам примерно. Значи когато стойността е по-голяма, както е да е четвъртина тук, музиката се изпълнява по-бавно и ние може да тактуваме и този 5 временен метрум ще стане 1, 2, 3, 4, 5. И всичко е абсолютно равномерно. Както виждате, няма нищо свързано с българската народна музика. При българската народна музика има този момент, че тя се изпълнява много бързо и не е възможно да се тактува на дадения показател. То затова се изписва най-вече 7-16, 5-16 и така нататък, а не е 8. Дали? В по-бавните може и 8 да е. Защото тогава става много бързо темпото и не може ние да тактуваме на всяко време. Това нещо, ето тук, ще ви прочита как го нарича Джужев, защото той си е специалиста в тази област. Как? Метрическата система на класическата западноевропейска музикална теория се оказва непригодна и недостатъчна за измерване на ритмичните стойности и ритмичните схеми, намерили разпространение в българската народна музика. За да могат да се измерят тия трайности и схеми, налага се да се възприеме за мярна единица една сравнително кратка стойност. Тази мярна единица, наричана първично тактово време на гръцки хронос протос, е една трайност, която дели всички останали трайности в мелодията без остатък. По-точно казано, първично тактово време е най-голямия общ делител на всички трайности в мелодията. Това е най-важното, което трябва да знаете. Тоест, когато, понеже българската народна музика върви много бързо, и ние ако имаме 5 четвърти, ние не можем да тактуваме четвъртината по този начин, тя трябва да е 16-на вече. Няма логика да сложим такава голяма стойност и да тактуваме бързо, затова тя става много бърза, 16-на, но вие знаете, примерно, някаква, дори да кажем, една ръченицата слънчеви лъчи, не става удобно и за това. Има едно групиране, тактува се на метрум. Тоест ние тактуваме на прост двувременен и прост тривременен и се явява този момент, в който ние правим та. Ние удължаваме, защото втория метрум има едно време повече от първия. Разбирате ли? Но интересното е, че в българската народна музика тя малко и променя значението от това, което до сега сме имали за първото силно време, защото този тривременен метрум, издържайки се повече, става по-силен дори от първия. Акцента е на Сега, ето виждате, аз тук съм направил едно 5/8, за да не е 16-ни, после там има и 16-ни. 5/8, какво става? Имаме една четвъртина и една четвъртина с точка. Виждате нагледно как се прилага точката, защото ние няма как другояче да напишем, иначе трябва да пишем две стойности, примерно трябва да пишем една четвъртина и една осмина, а ето направо мога да напиша една нота с точка. И то ще бъде та. А реалното е та. Ето тези осмини, които ги виждате. Аз съм ги групирал нарочно, за да видите, че това е един двувременен и един тривременен метрум. Сега, 7/16. Точно си го бях отбелязал. Да, ритъм, метрум, размер, такт в българската народна музика. Най-често използвания размер в мелодиите от български характер е 7/16, от типа 2+2+3. Сега има различни типове на размера, в зависимост къде ще бъде този тривременния метрум. Той може да бъде в края, в средата и в началото.
Те го означават 7/16А, 7/16Б и В. Това само ви казвам да знаете, да не се чудите какво е вид. Защото третото време може да си бъде, имаме та-та-та-та-та-та. Това е съвсем друго нещо. Така, най-често използвания размер в моето от български народен характер е 7А16 от типа 2+2+3 в учителя. За този размер Петър Дънов казва: тактът на българите е 7/16. Това е Сатурнов такт. Тактът 7/16 в българската музика показва безкористие, желание да се служи на всички. Срещат се 5/16, 8/16, 9/16. В тези песни "Мила моя мамо, моето слънце днес ще изгрее". Също така и характерните равноделни размери, като 2/4 и 3/4 в песента "Нели думах", която също е български народен характер. Но за да ви обясня защо тя е българска, примерно няма този характерен ритъм, но също е в български народен характер, като вземе тоналности, тогава ще го разберете. Така, песента "Става и дъжд" също има равноделен размер. Да, ето тук съм написал: интерес предизвикат някои по-обемни песни, главно рапсодични форми, в които ритъмът се мени при смяна на сюжета. Бащина песен "Угледна мома". Почваме 8/16, 5/16, 7/16. Малко преди края ритъмът става равноделен в бавно темпо 2/4, след това преминава 5/16 и завършва с 9/16 от типа 2+2+2+3. Песента "Абресинко" имаме един такт в 11/16 даже. Така. В общи линии това е, което ви интересува за българската народна музика. Сега вече идва момента на изпълнението, който е много съществения. Това, което се получава, че всъщност би трябвало, както според правилата, това е силно, това е слабо, това е силно, това са две слаби времена да бъде, като това ще е най-силно, това ще е относително силно. Но в българската народна музика, задържайки това време, то става по-значително и то се получава, че това е силно, но това е по-силно. И всъщност за да се получи този характерен български народен ритъм, скуклив, да го кажем и скуклив, тук вече си е голяма философия за смисъла на това нещо, но трябва да се внимава в издържането на това трето време, да не се изяжда, примерно да не става нещо малко по-малко от осминката, примерно, или ако примерно е 16-кинка, да не става нещо по-малко. И това е най-характерно, се среща в аневритмията, когато някои от любителите свири в оркестъра и понеже те нямат това чувство да издържат точно времената, а то трябва дори малко повече да се задържи и да има този акцент, за да се получи този характерен и специфичен нюанс в тази музика. И това нещо се получава, че то се изяжда и то се получава едно прибързване, приплитане и с което се нарушава хармонията и идеята на това произведение. Тя е написана в този размер, в този метрум, за да придаде тази идея. Така, сега веднага ще вземем един пример и ще ви покажа. Ходи, дай да го намерим къде е ходи. Съдържанието е достатъчно това, което... 80. На малко ти 80. Значи виждате, тя е характерния 7/16 ритъм, както казва учителя. Ето виждате, че всяка нотна стойност, хронос протос, това, което ви казах, това означава хронос протос, че имаме 16-на, която дели всички останали, всеки метрум го дели на равни части. Ето виждате ли, имаме 16-ната, която е най-малката нотна стойност. Та-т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 а. Това е хронос протос. По принцип, българската народна музика има някакви невероятни показатели за изпълнение, бързината за изпълнение на такива неща при разни ръченици и така нататък, като например да се една такава нотна стойност да трае 1/400 от секундата. От минутата, извинявам. Така, в случая ходи, не е в чак такова бързо темпо. Темпото е раз-два. И ходи. Вземем тон. Така, айде да го успеем заедно. Ходи, за водата ходи, сутринната роса, през речица бистра, по пътека чиста,
бистра, за цветенца мили, нейните дечица. За дома си носи та звонница бистра, за цветенца мили, нейните дечица. Значи, характерното в тази песен е този специфичен ритъм. Трябва да усетите тази пулсация. Раз, два, три. Да усетите вътре във вас, защото тя е тази, която дава това специфично състояние и този специфичен смисъл на тази музика. Не примерно да се изпълнява ходи, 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 за водата ходи, сутрин. Това е абсолютно безсмислено изпълнение на българска народна музика. Характерното при нея е това. Ходи, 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 за водата ходи, сутринната роса през речица бистра, по пътека чиста. Когато ние правим това нещо, се нарича артикулация. Ние се опитваме да го направим изразно, красиво и правилно. Айде, дайте сега пак. Ходи, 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 за водата ходи, сутринната роса, през речица бистра, по пътека чиста. За вода си носи та звонница бистра, за цветенца мили, нейните. Значи, ако ние изпълним правилно тая песен, ние трябва веднага да получим оживление. А това нещо в тази песен идва точно този характерен ритъм. Айде пак, опитайте се, не в силното пеене или не да гледате тоновете, опитайте да ритъма, да се получи, да го кажем, да се получи интензивен, да се получи смислен, да е издържан и да има този характер и непрекъснато последователност в това нещо. Айде. Ходи, за водата ходи, сутринната роса, през речица бистра, по пътека чиста. За дома си носи та звонница бистра, за цветенца мили, нейните дечица. Това. Айде, пейте. Пейте. Си носи та звонница бистра, за цветенца мили, Това трябва да се чува в мелодията, тази нейните артикулация. дечица. Айде пак. Водата ходи, сутринната роса, през речица бистра, по пътека чиста. За дома си носи та звонница бистра, за цветенца мили, нейните дечица. За дома си носи та звонница бистра, за Значи това не трябва да се закъснява. цветенца Ако ще се издържа последното време, то трябва да е смислено, то трябва да е направено съзнателно. Значи, при примерно някаква много бърза ръченица, тогава нещата стават по-други. Но тази песен е характерна точно с това нещо. Сега, аз не съм специалист в фолклора, но всеки размер, както ви казах, че има видове, къде ще бъде третото време, тези неща се отнасят към конкретна област. Например, в Родопите се е пеело тези бавните бъдяжни песни, еди къде си другаде се е пеело еди после хора. Така че ако сега, примерно, дойде един специалист по фолклора, веднага ще ни каже тази песен от еди коя си област, тя се изпълнява в такова темпо, толкова време се държи. Тя носи този характер. А тук как ще разберем, че е точно така? Какво, че е точно така? Че това... Значи и това е... по-следното време. Това аз ви го казвам, защото така са ни учили и Но нас. човек, който никога не е виждал това и не знае, не е чувал... Който никога не е виждал и не знае, идва на тази лекция и се учи.
Не, Значи, как ще това е- разбере в какво време е? Ами все пак трябва да... Значи това е музикална култура, трябва да имаш при нотописа. Ето, нали това ви прочетах, че от Джуджи, той казва, че ето, западноевропейската музикална теория се оказва негодна и недостатъчна, за да изрази всички тези неща. Тоест, те са, ето виждате, те са наравноделни и най-интересното е, ако накараме един чужденец да ни изпълни една, ето това нещо да ни го изпълни, знаете ли какво правят те? Замазвам, що. Да, то се получава много смесно. Много Та, се та, получава. та, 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 та. Той изобщо не може да разбере, че е та, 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 защото това е в нашия характер. Той идва в нас. Ние го имаме та, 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 та. Това е идеята, тази музика и този ритъм създава това нещо. Сега, за да ви разведря малко атмосферата, ще ви прочета. Аз не знам, вие мислили ли сте нещо за ритъма за метрома, които са били тук? Аз днеска имах успех да кача лекцията, защото нещо не щеше да се качва, но днеска я качих. Имах успех. Така, значи аз се размислих сериозно по повод метрома. И вижте какво установих. Значи, дадах си на себе си определения, които да ме задоволят смислово. Какво е ритъм? Правилно редуване на определени явления във времето. Като се опитвам да го конкретизирам не само в музиката, но да е нещо, което е общовалидно. Ритъм, като се каже, всички знаеме за нещо, но винаги е, как се казва, какво е ритъм? Ти не знаеш ли какво е ритъм, нали? Метром. Смисловото изпъкване на едно явление пред друго при правилното редуване. Може ли да си ги запишем? Да. Ама малко. Добре, ритъм е правилно редуване на определени явления във времето. Но вижте, аз това си направих моя интерпретация. Вие е хубаво също да си направите ваша, за да го разберете. Мисъл, какво е ритъм? Аз се опитах да си обясня какво е ритъма. Да ми е достатъчно на мен. Мисъл, аз не го обяснявам теоретично и научно, аз се го опитвам да го обясня смислово и идейно. Добре, да ви прочета ли следващото? Метром, смисловото изпъкване на едно явление пред друго при правилното редуване. Защото винаги, когато имаме правилно редуване, едното явление винаги изпъква пред друго. Добре. Така ли? Добре, съгласни сте. Какво е размерът? Вече тук става музикално. Определене на явленията с конкретни стойности. Ето, ние имаме явлението и му даваме конкретната стойност. Да. Защото тук говорим за неопределени неща. Това задаваме. Какво е такт? Определените явления с конкретни стойности. Определените явления с конкретни стойности. Ето това е такт. Тоест, ние сме определили явленията с конкретни стойности. Така, хайде сега ви чета тук какви различни. Не е един метод, който означава от следващите. Моля? Тактовата черта е между два метода, не е ли? Значи, тактът. Парашкев Хаджиев го описва, че такт представлява разстоянието от първото силно време, непосредствено до следващото силно. Но, обяснявайки метрома и размера, за да разберем какво е такта, е нещо като една дума. Само, че ние тук имаме думата, си има определена дължина и тя се повтаря периодически. Нещо такова става такта. А това е размера, а размера определя такта. Да. Тоест такта сам по себе си нищо не значи. За размер Така, ето чета ви нещо, което, понеже ние говорихме до сега много така теоретично, сега ще говорим малко по-идейно днес. Ритъмът присъства навсякъде. Той е толкова всекидневен, че никой не се замисля каква е неговата същност. Всичко в природата се подчинява на известен ритъм и ние казваме, че нещо е правилно, когато има определен ритъм. Вследствие на този ритъм се явяват две явления. Силно акцентирано впечатление и не така силно и не акцентирано. Например, когато погледнем към Слънцето, първият момент ще остави най-силно впечатление. Първата хапка, която опитаме от храната, винаги е най-значителна. Първото впечатление е запомнящото се. Това е едно съвсем просто обяснение за метрома. Идейно. В музиката се намират два вида метроми. Двувременни, които се състоят от едно силно и едно слабо време, и три временни, съставени от едно силно и две слаби времена.
Защо имаме само двувременен и тривременен метрум? Би бил първият въпрос. Едновременният метрум сам по себе си е или силен, или слаб, с което се обезмисля изобщо определенето, тъй като то става твърде субективно. Докато има ли вече две неща, винаги едното има известен акцент пред другото. Например, от гледна точка на жената, мъжът е силният момент. От гледна точка на мъжа, той търси жената. Тя е силният момент, мъжът е следващия. Но ето в музиката имаме и тривременен метрум, като се казва, че първото му време е силно, а другите две слаби. Тази закономерност не е случайна. Тя може да бъде илюстрирана с трите измерения на нашия свят и най-вече с идеята, че човек винаги се намира от гледната точка на едно от измеренията, което е и силният момент. А наблюдаваните останали две измерения са едновременно слаби, защото са в еднакво значение. Силният момент е точката на наблюдение. Още може да я кажем аз. Нали за човека азо е същественото. От аз човек наблюдава двете полярности, които са едновременно слаби не поради своята природа, но поради наблюдаващата ги точка. Например, когато двама души се карат и трети ги наблюдава, той е извън спора. Следователно за него спора, борбата между двете елемента е слаб момент. Но ако той е в спора, тогава имаме двувременен метрум. Аз съм прав, ти си крив. Тоест силно и слабо време. Така разгледано, може да пренесем това съждение и към числата. Числото 1 е само за себе си. То е абсолютно и затова отговаря на Бога, където няма никакво колебание. Числото 2 символизира полярността, двата пола и изразява едно противоречие. При него винаги има една борба за надмощие. Числото 3 от своя страна съчетава единицата с двойката в една хармонична среда. Двете явления застават еднакво пред силното, или мъжът и жената се обединяват пред идеята за Бога. След числата 1, 2, 3, всички останали числа са повторения на същия принцип в сложен метрум. Сложният метрум е съчетан от два или повече прости метрума. Както се вижда, музиката нагледно показва това явление от природата без съмнение. Значи, аз когато ви го обяснявах, дори не се бях замислил, после вкъщи започнах да разсъждавам, защо има само двувременен и тривременен метрум и няма друг. Ние казваме 4 временен, но това е два прости метрума. И от тук аз изходих до идеята за числата. Така, от гледна точка на музиката, 4-временният метрум е съчетание на два двувременни метрума. Това не е никак далеч от идеята за числото 4, което показва именно съчетание на две полярности. Например, подсъзнание, свръхсъзнание. Вие знаете, сега ще ви го начертая учителя как ги определя с един кръст. Казва, че свръхсъзнанието е тук, че подсъзнанието е тук, съзнанието е тук, а самосъзнанието е тук. Вижте, те са точно 2 по 2. Имаме 4 сезона, като пролета е обратна на есента и зимата на лятото. И така нататък. Числото 5 може да го разгледаме като една двойка и една тройка. Ето го 5. Имаме една двойка и една тройка. 5-временният метрум е именно това. Един двувременен и един тривременен. За числото 5 изпъкващо е нашите 5 сетива, две от които са най-противоположни ухото и окото, и 3 от които са в една тройка на възприятие – вкус, мирис и допия. Съгласни ли сте с това? За числото 6 може да кажем, че то е съчетано от 3 двувременни метрума или 2 тривременни. То е специално число, тъй като то може да съчетава всеки вид без да бъде смесен. Както и двата вида в състава се намират и в двата вида от състава се намират изпъкваща тройката. Имаме 3 двувременни метрума или 2 тривременни. Пример за числото 6. Природата от вида 3 плюс 3 е трите измерения в тяхната положителна и отрицателна зависимост. Сега тук, за да ви обясня какво имам предвид, е, че всяко нещо има положително и отрицателно. Това е вече сложен метод. Значи 6, да кажем 6 четвърти, имаме 3 четвъртини и още 3 четвъртини. 6 четвърти си представят. Ето, 6 четвърти. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ето. Той ще трябва това да е така и това така. Значи, съдейки, че винаги основата е нещо просто, което се усложнява, както метрумите. Те са дво- и тривременни и в съчетанието те се усложняват. Числото 6 представлява нещо. И аз съм си мислил, че то представлява показване на трите измерения в тяхните два полярности, защото имаме числото 2.
Положително и отрицателно, или отрицателно и положително. Това не мога да преценя кое, но ви казвам, че имаме числото 2 с 3. Числото 2 символизира полярността, а 3 измерения. Значи трите измерения имат своята положителност и отрицателност, но те са точно в хармония в числото 6, защото са едновременно там. А интересното е, че ако примерно го разгледаме като ако го разгледаме така, т.е. двувременни метроми, така обаче имаме 3 принципа. Показваме, че всяко едно от измеренията, заето само по себе си, има своето положително и отрицателно. Силно и слабо, да го кажем другоя. Така. Ето, да, тук съм си дал просто една идея. Например, форма, смисъл и съдържание в Бога и форма, смисъл и съдържание в другото, обратното на Бога. Защото вие знаете, че това го има да ви кажем, в доброто и в злото. Това са двете неща, които се виждат в шестото. Да. Така. Числото 7 може да бъде представено по много разнообразни методи, но има едно явление, което ни показва кое е неговото правилно разбиране. Това е, че ако вземем 7 еднакви окръжности, може и портокали да вземете, опитайте, но трябва да са еднакви, поставим една някъде и подредим другите 6, ще видим, че около една окръжност, т.е. около един портокал, могат да се подредят точно 6 окръжности. Може да вземете какъвто и ще е вид да е, може да вземете орехчета, 7 ореха от един и същия размер, ще видите, че около един орех, като сложите в средата, могат точно 6. Не могат 5, 4 или друго. Точно 6 запълват. Така. Това за мен представя, че в тази огромна поляризация всичко се подрежда около един център. Тоест, виждате, числото 6 се подрежда около центъра. Освен това, числото 7 може да се представи като сбора само на два двувременни и един тривременен метрум. Тук имаме един превес на двувременния метрум. И той трябва да се пожертва, да отстъпи себе си към другите и да стане център за групиране, с което става един 6-временен и един център. Едното време. Още числото 7 учителя свързва с период от време за развитие на организма. Знаете, от 1 до 7 се развива подсъзнанието, после физически и така нататък. Числото 8 е съчетание от една страна от 4 двувременни метрума или 2 тривременни и един двувременен. Тук имаме от една страна кратно на числото 2, което представя поляризацията, и от една страна пак кратно на 2 в тривременния метрум. Имаме 2 тройки и една двойка. 2 поляризиращи в измеренията и така нататък. Числото 9 става най-интересно. То може да бъде сбор на 3 тройки или сбор на 3 двойки и една тройка. Отново виждаме числото 3 в пълна сила и отново един тривременен метрум. Сега ще ви представя едно много интересно нещо. Когато аз ви обяснявах за обертоновете, сега не искам да трия, не искам да трия. Тук долу ще черта, със сигурно ще го виждате. Значи, спомняте ли си какво е обертона? Много важно. Това е струната ни. Тя е окачена на две части. Разделиме на 2, на 3 и така нататък. Значи, това е нашата струна. Тя има основен тон. Да кажем, че този основен тон е до и е равен на 1 херц. Едно трептение в секунда. Имаме пак струната. И я разделяме на 2. Значи, тук имаме едно. Тук имаме една втора. Тоест имаме вече 2 Хц. Трептение 2 Хц. Но това е октава. Това е октава. Когато ние удвоиме честотата, ние получаваме октава. Значи това е също до. Само че от следващата октава. Сега ние разделяме струната на 3 части. Нали така? И тук става една трета. И ние какво получаваме? Значи, ние получаваме 1, 2 Хц, тук получаваме 3 Хц. Така ли получаваме? Моля? Добре. И какво се получава? Че тук ние идваме с квинтовия тон, т.е. с петия тон от до. Петия тон е сол. Нали така? Значи имаме сол. И когато ние разделиме струната на 4, ние получаваме отново октава.
Ето виждате ли, 1 и 1 е 2. Октава, 2 и 2 е 4. Имаме октава. Ето това представлява обертоновия ред. Значи ние колкото да делим тази струна, ние получаваме различни тонове. Сега, когато са делили струната, който я е делил, той е чул и е видял, че нали, струната, когато звучи с основен тон до, когато я раздели на 2, пак се явява същия октав тон, когато раздели на 3, то се чува тона сол. А на 4 като Сега, ето, се чува. по същия начин забележете, същия начин забележете това явление с метромите. То тук много добре се показва. Значи имаме едно, основния тон. Имаме 2 октава, т.е. винаги повторение на основния тон. 2. Двойката символизира полярността. Нали така? Да. Само за втория ден в битието не е казано. Не е казано добро. Да. Значи, ето вижте, че тук има една много интересна зависимост между двувременния и тривременния метром. Числото 3, което се явява, е друг тон. Значи тук минаваме в друго нещо. Изведнъж от октавата се измества, от полярностите става нещо друго. Имаме трети тон. Явява се сол. Обаче този тон не е случайен, това е тона сол, който е свързан с истината. Ето сол ключ. Някой ме попита. Ти ме попита защо сол ключ, нали така? В една лекция. Ами, то е логично. Сол ключ е свързан с истината. Той отключва истината. И ако ние искаме да дадем едно идейно обяснение за цялата тази теория, която до тук ви преподавам, 5-те линии може да ги свържем веднага с числото 5 и сетивата, върху които се гради цялата теория на учителя. Ние трябва да развиваме сетивата, но ние трябва да я отключим първо тази теория. Значи ние слагаме един ключ и кой е този ключ? Той трябва да е сол ключ, значи ние трябва да отключим нещата с истината. А т.е. когато ние имаме едни сетива, ние може да ги използваме, но да не знаем как се използват тези неща. За да бъде истина, ние трябва да го отключим. Ние го отключваме, почваме да подреждаме по нея мелодията. Ето, какво е звук? Той е определено трептение за единица време. Значи, когато ние имаме нещо определено за единица време, дали ще бъде 2, 3, 10, 20 или еди какво си, това е вече звук. Но ако ние нямаме нещо определено за единица време, ние имаме шум. А какво е шумът? Той също си е звук, но ние не можем да го разчленим смислово и за нас той е безсмислен. Значи за нас всичко придобива значение, когато има периодичност, когато има ритъм. Най-грубо казвам. Когато този ритъм се яви, ние казваме това е определено. Тоест, когато, за да чуем тонът до, ние трябва да чуем определен брой трептения за единица време. Значи струната трябва да се заклати определен брой трептения. Какво е шумът? Определено трептение за единица време. Както се вижда, дори височината на тоновете се определя от известен ритъм. И когато ние го приложим, може да кажем, че имаме нещо конкретно. Докато при шумът ние виждаме хаоса, неорганизираността. Какво е ритъм? Определено трептение за единица време. А какво е мелодията? Тя е именно едно правилно организирано трептение на височината на тоновете. Защото мелодията, ако няма и ритъм, тя също е безсмислена. Ето, обертоновете показват идеята за Бога. Основният тон, когато бъде вдигнат октава, се поражда числото 2. Кратните на 1 са винаги октавово повторение. Ние може да разделим струната на 3, на 5 и така нататък. Това е пряко свързано с идеята за числата и техния смисъл, който там ви казах с метрома. Петият обертон при основна честота 1 Hz, петият обертон, значи ето този, значи ето една пета най-долу, когато разделим, е ми. Значи ето виждате, имаме истина и това е вече ми, мъдростта. Ще така се да до, сол, до. Сега на 1/6, като разделиме струната, когато разделиме на 1/6 струната, ще получим отново сол. А за да получиме и ето какво се явява. Ние имаме основния тон до, който се свързва с любовта, имаме истината, имаме и мъдростта. Значи до 5 ние сме получили вече всичко. Любов, мъдрост и истина. И ето го до, сол, ми. Така, тук съм ви нарисувал, за да ви покажа някои неща. Като един вид илюстрация, за да ви е ясно.
значи имаме размер 3/4, виждате 3/4. Метрума е тривременен, първото ни е силно, вторите две са слаби времена. Сега в следващия атак аз го легатирам. Легатурата слива двете еднотни стойности и те стават една половина. Но както виждате, те са през тактовата черта. Нали така? Значи в случая това е слабо време. Това е слабо. Това е силно, слабо, слабо. Силно, слабо, слабо. В случая имаме раз, два, три, раз и... Значи паузата се изпълнява по този начин, че в нея няма нищо. Застиваш. Ето. Значи това, което в момента направихме, това се нарича синкоп. Синкопа, ви казах, това е преместване на силното време върху предидущото слабо. Тук нарочно съм направил тази пауза, за да ви покажа как се разделят нещата. Ето виждате, тук има една осминка, т.е. аз ви показвам метрумите. Едно време на метрума се разделя. Ето виждате, тук то се разделя. И то само в себе си, то започва да става това нещо, това разделяне. Значи ние това нещо го разделяме на 4 16-тинки. Така. Защо го разделяме? Защото аз взимам тази нотичка, увеличаваме с 2 16-тинки и остава последната 16-тинка сама. Нали така? Това прави тази нотичка. Какво става? Когато една осминка я увеличиме с една точица. Става 3 16-тинки. И остава една да седи сама. Ние взимаме тая, тя ги махаме и остава тая. Значи с точката ние правиме едно такова време, което по друг начин не може да го направим. Ето това виждате. И сега какво се прави? Значи за да ви стактувате, вие трябва да си представите, че тази нота е точно преди последния удар. Но последния удар на нас ни е пауза и затова няма да взима та, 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 та. Ето такова нещо се явява. Това ви го давам за пример, като видите там в песнарката, да не се чудите. Сега 4/4 имаме един сложен метрум. Имаме 4 16-тини, виждате ги. Сега всяко раздробяване на метрума веднага става последния начин. Имаме вътрешно силно, слабо, относително силно, слабо, но то е обединено под едно време, което е силно. Защото това е 1/4 и това време е най-силно в такта. Следващия метрум. Имаме една такава фигура като тази и имаме тук една удължена, 1/4 с точка, една осмина и аз съм я легатирал. Сега ще направите това упражнение. Вие ще тактувате на осминка и ще се опитате това нещо да ми го изтактувате. Да го издържате, както ви казах, да ги изговаряте нещата миналия път. Спомняте си, нали? Добре. Айде. Значи бавничко на осминка. Значи аз показвам сега. Имате... Значи няма да тактуваме, то ще трябва, иначе трябва да е раз, 2, 3, 4. Но ние ще направим раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значи стават 8 удара. Отместо 4 удара, които трябва да имаме, ние ще направим 8. И става та, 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 та. Ето виждате, всяко силно време е надолу. Та, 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 та. Значи това ни е нагоре. Та, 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 та. И тук идваме на силно време. Да. И тук идваме на силно време. Значи става раз, и 2, и 3, и 4. И тук раз, и 2, и 3, и 4. Хайде да опитате да направите това 4/4 там, на осминка. Да, ама вие да го направите, без бавно. Да, бавно. Само, че да имат пулсация. Та, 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 Айде малко теория пак да вложим. 1 и 2 и. Какво правим? 1 и тук ще броите, че ще има още един удар и на горния удар ще ударите една нота. Обаче тук какво броите? Понеже като имаме на осминка,
И тая четвъртинка е станала 3 осминки, трябва 3 удара да ударите. Когато ударите 3 удара, просто правите раз, два, три, държите. Да. Тук ударите един удар, обаче почва да задържате още 3. Още 3 удара задържате, не е толкова сложно. Един удар с още 3, 4 удара общо държите. Само минава през такта. И тук идва та. Това е. Айде. Раз и два и. Слушайте, Румяна го прави вярно. Тя е учила. Браво, аз даже на разказа. Понеже аз сега на урок така се опитах идейно да го обобща, да обясним тези неща, ще ви кажа няколко само допълнителни неща, които всеки път си мисля да ви кажа и забравям, за тактовите черти. Да, ето примерно, вие знаете, чували сте всички българска рапсодия там. И после изведнъж става и нещо друго в мелодията там. Нали така? Усещате, че това е друг материал. Значи това нещо в музиката вече се нарича смяна на музикалната идея. Когато това нещо става, понеже аз не знаех как да ви обясня, тактовете определят, са свързани тези тактови черти, които виждате. Тази черта са свързани само в една музикална идея. Когато ще разделим две музикални идеи, ние вече употребяваме друга тактова черта. В случая, ако отворите на българска рапсодия 132 страница, ще видите на четвъртия ред накрая, последната тактова черта е двойна. Тя е така сложена. Е така. Това, тази двойна тактова черта показва, че там се разделя мелодическия материал. Но това не значи, че свършва произведението, че разделяме мелодическия материал. Става друг. Значи, съвсем друг характер вече има в мелодията. Така, за свързано с крайната тактова черта представлява същото това нещо, но само че ето това удебелено. Виждате ли? Сега, за всички, които не знаят, когато имаме такова нещо с две точки, това значи повторение. Повторението значи се повтаря веднъж. Не се повтаря два пъти или три пъти. Т.е. ти си го изсвирил веднъж и го повтаряш още веднъж, не повтаряш още два пъти. Това е идеята. Сега, когато започва произведението, както от тук моето велико произведение започва, то свършва тук и ние го повтаряме от началото, има край. Но ако примерно аз искам този так да повторя, аз трябва и тук да сложа същото значение. Ето такова нещо с две точки. Виждате ли? Тогава значи, че аз искам само този такт или да кажем 2-3 такта. Но когато е в началото, не се слага този знак за повторение. От началото е ясно, че ти ще го повториш от началото. Но където искаме тук, примерно имаме някакво велико произведение, от тук почва и така нататък, искаме от тук да го повторим, ние трябва да сложим този знак. Така че като видите това нещо някъде, това означава. Сега, в начало, без словото 83-та страница, накрая ще видите едни такива скобички отгоре и пише 1 и 2. Ето такива скобички има 1 и 2. Виждате ли? И има повторение. Ето тук имаме едно повторение. И тук пише 1 и 2. Това се нарича волта. Волтата се налага тогава, когато ние като повтаряме, както аз тук като ви казвам да повтаряме, да кажем да повтаряме целият този атак и цялото произведение в началото, ние след това ще продължиме каквото продължава нататък, след като извършим повторението. Но ако ние искаме след повторението да кажем единия такт да не ни е същия, като в материала, както в случая, значи виждате, че ловеците, следващия такт, втората волта, където е 3/4, ако се сменя, те при първо размера се сменя и после имаме една нотичка ла.
Значи виждате, че този так не е същия, следователно ние не можем да напишем повторение, защото ако напишем повторение, ние изпълним същия так. Затова се налага първа и втора волта. Тоест, ние казваме, първия так го повтаряш, като стигнеш до него, от него повтаряш, но когато вече стигнеш до този так, минаваш на две. Дори това вече тичат. Да, и то вече там става всякакви означения. Ето виждате, размерите могат да се сменят навсякъде. Няма никакъв проблем да си сменяш дори на всеки так, както се вижда в началото е словото. Отгоре пише едно темпо ленто. Тези, които имат учебника, ще видят какво значи ленто. Ленто 52, като го гледаме, това е едно доста бавно темпо, което е 52 удара в минута. Така трябва да нагласим метронома. Тази четвъртинка тук отгоре показва, че вие ще си нагласите метронома на 52 удара в минута. Ленчо, имам вдъхновение. В начало, без слово. Различни песнарки, различни, всеки си определя различно темпо. Това е понеже. Аз ви казвам, темпото е вътрешния ритъм на сърцето, един иска да изпее в начало бе словото и словото бе любов, да ще го изпее в начало бе. Нали, всеки ще си го усети както иска. Тук е дадено анданте. И тук е интересно да ви кажа, че няма значение дали ще го изпеете. Дали ще го изпеете това бързото, което направим. Обаче има значение, като го изпеете, то да предаде характера на тази песен. По същия начин, когато всички се разправят за паневритмията и за движенията, че някой играл така, нали, друг си играл така, това няма значение. Вие знаете, има два изключителни образеца в паневритмията. Един е Иван Дърводелеца и едно друго момиче винаги играе босо. Не знам и името. Значи те играят нещо съвсем различно от това, което по принцип, но те го играят убедително и на мен ми харесва. Те просто играят паневритмия, независимо, че те са си адаптирали движенията за себе си през техния характер. То е също това, което всеки човек има за цел да научи учението и не да го повтаря. Учителя каза да ни дадем сирене и кашкавал, ами аз разбрах защо аз не искам да ям сирене, примерно, или защо на мен ми харесва да ям сирене. Тоест ти го пречупваш през себе си и създаваш една интересна интерпретация. Това в музиката е интересно. Не е важно всички да го пеете, както пише Ленто, и всички да сложите, нали, да тактувате на 52. Ама ако е повече, ако някой пее бързо, па друг бавно, на някой може състоянието да не му е такова. Ми си трае. Значи вече, когато всички ще пеете заедно, трябва да се разберете едно. Това е така. Ако сте сами, сам човек може да пее каквото иска. Сега, казах ви за тактове, казахме за волти, казахме за синкопи. Ето синкопи при нас. Какво прелива? Сега, ето, ние вътре, ето тук може да имаме синкоп, вижте. Ето тук много просто може да имаме синкоп. Можем ето тук да направим синкоп, виждате ли? Не, нищо не виждам. Сега какво е синкоп? Сега като сложиш сегатурата от... Ами ще стане, няма та. И така нататък. Ударение се. Ами слива се, просто се слива. Ти смисъл тая нота става с тая. Синкопа сливане, не е сливане. Синкопа. Синкопа е точно това сливане. Силното време с предидущото слабо. Нали? Това е силно със слабото го. Аз слагам силното време, отива на слабото и тук се получава един такъв, като ето. Става две, силно става. Става като едно. В джазовата музика Като много се спъване. употребява. Изцяло да си. Сега, синкоп може да се изпише и по друг начин. Както виждате тези нотни стойности, аз ако напиша ето това, така и това, така и това, така, това е синкоп. Когато един синкоп се явява точно така, това се нарича верижен синкоп. Тоест, виждате го няколко пъти се явява. Това се яви повече от два пъти, е верижен. Това в музиката на учителя много не се среща, но най-интересно е, че видях една песен, която е изцяло в едни синкопи. Сега ще се сетя къде беше. Да, мисля, че беше езикът на живата природа. Я да видим каква страница беше. Така, страница 13. Така ли озаглавена там? Да. Накрая го има. Не
само там. Няма на къде. Ето вижте сега. Започваме да следим така, какво ви казвам. Виждате, първо имаме една особено деление. Имаме една, това е наречената квинтола от 16. В тривременния метро тази квинтола от 16 към какво време трябва да отнесем според вас? Все едно тези 5 шестнайстинки трябва да ги изпълним за времето на 4. А тези 4 шестнайстинки са един удар, една четвъртина. Значи целите 5 ноти ги изпълняваме на един удар. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Това се прави. И после имаме осминки и така нататък. След това шестнайстинки, виждате, сменят се ритми. Има значения. Състояното значи задържане. Тук е написано по някакъв страхотен друг начин. То не е така. Как е? Добре, минаваме, където вече имаме тези две линии, в които аз ви казах, че се сменя мелодическия материал. Виждате ли ги там на 6 директ, мисля, че? Мамо? Не, гледам тук какво става. Защото да говорим по един човек. Да, добре. Айде. Гледам издание. Виждате ли там? Следите ли? Не знам какво тук при мен нищо не пише, но имаме гор, нотичката ре и след нея имаме шести ред. На пети ред имаме половинка ре, след това имаме двойна тактова черта. Виждате, нали? Значи смяна на мелодическия материал. И веднага имаме значи какъв размер сме? В 2/4. Значи виждате ли? Сола. Ето го синкопа. Сола, сол, фа. Езика на живота. Тук е 3/4. Сола, сол, фа, ми, ре, ми, фа, ми, ре, до, до, ре, ми, фа, сол, фа, ми, ре, до. И така нататък, и така нататък. Значи това е точно синкоп. Сега по-нататъка, като гледаме, да видим къде има пак синкоп. Ето, минаваме на следващата страница на трети ред. Сол, фа, диез, сол. Веднага синкоп, същия. Нали виждате? Да. Първият акт. И така нататък. И така нататък може да намерите много такива подобни неща. Да, само едно нещо съм пропуснал да ви кажа, което ви казах. Значи, нали ви обясних, че на цяла нота запазваме същия размер. Щом не променям нищо, същия размер. Значи, когато сложиме, тук не мога да сложим цяла нота, но айде тогава ще сменим размера, за да сложим цяла нота. Слагаме една цяла нота. Затварям такта. Каква пауза отговаря на цялата нота? Ето тази пауза. Която виси. Но тази пауза, независимо какъв ни е размера, ако той ни е 3/4, пак е цяла пауза. Докато тук трябва вече да сложим половина с точка, ако е 3/4. Значи паузата за такт, ще го видите това в такторите, независимо какъв е размера, тя е за целия такт. Това ще пише 3/4. От край до край. Аз го смених. Аз го написах илюстрирано. Да покажа, че независимо дали е 4/4 или 3/4, това знае. Иначе то се е 4/4. Не бе, аз го написах тук само за да покажа. Не, аз продължавам разговор. Това е от цялата теория до тук. Това са всичките основни неща на музиката. От тук нататък, от следващия урок, вече от следващия месец, ще започнем вече с не толкова сложните, вече нещата, които са по-специфични в музиката, като интервали. Ще говорим за интервали, защото до тук вече говорихме само за елементите, най-простите елементи на музиката. Нотички, кръщак, вече спрямо всичките тези неща. Сега, ако имате някакви въпроси, сега в момента няма много да удържаваме работата. Ако някой е мислил нещо, иска да каже или има въпроси, нещо не му е ясно, да го доизясниме до край всичко.
Сега ви казвам, ако искате да тръгнете по новия път, започнете да пеете. Че втори път, като дойдете да пеете, да използвате живота си и да възкръснете. Сега не е време да се прераждате втори път. Сега е време за възкресение. За да възкръснете, трябва да станете музикални. Научно препоръчвам на всинца ви. Не ви казвам да бъдете религиозни, не ви казвам да бъдете учени, не ви казвам да бъдете силни. Най-реалното е да станете музикални. А музикален не значи да знаеш тези неща. Музикален значи да усетиш това. То да тече в кръвта ти. Това е музикалност. Характера на вода. Добре, това беше от мен всичко приятно. Глава, да,